толкова пише на табели, че аз иначе... Да, пише ясно, прочетам. Да, ами да, толкова. Като не ти трябва, примерно. А теб като не ти трябва, за какво да го знаеш? Сега, там ли беше стопа някъде? Там беше някакъв стоп, да. Ами тук и заради ремонта. Сега си до магазинчето ли ще остая? Да. Подиртуиш някъде? Не. Става въпрос за един и същи калвача. Той имаше един. Той имаше един, дето с едни мотори се разтърваше из града, май той починал. Имах преди те то, където имаш Thank you.
Съдържител? Да. Знае... Да. Не, какво значи да знае? Той е извора на... На всяко добро. Извора на всяко добро. Да намаляваме някаква степен. Може да се добре и срещу заспиване евентуално, но това виж пред кръстовище да ги слагат такива. А да пренуди да намалиш, защото като не намалиш, като са джаснеш, после държавата ми е виновна. Да. Държавата, който е виновна държавата.